Десетте хиляди врати на януари от Алекс Харол ни разказва за героинята Дженюари Скелър, която живее в палат. Сякаш никой обаче не се интересува от нея, дори я пренебрегват. Тя се чувства ужасно самотна и неразбрана. Един ден попада на книга, която променя живота й. Пренасе я в друг свят на тайни врати, любов, приключения и опасности. А какво ще стане, когато тя се припознае в тази история и се окаже, че е главно действащо лице? Десетте хиляди врати на януари от Алекс Харол е книга, която отправя на пътешествие читателите и самите герои. Изключително интересна и изненадваща съдбата на Дженюари ще ви заплени.